Здравейте хора, аз съм Мартин. Аз съм Парцалчо. Имаме на лига. Тук съм с моите приятели. Тихо ти бе. Нямаш как да като казвам моите приятели. Положение, че нямаш такива. Шигаджи. Нали най-добрия? Учих се от най-добрия. Какво правиш, бе? Виж го, виж го. Мама ти тъпа. Мама ти тъпа. Мама ти тъпа. Шумра. Бе. Са легави ли е? Кой бе, парцал? Олигофрен. Мале ще го убия то. Мале като излезем вънка. Ростици. Мале като излезем вънка. Мале като излезем вънка, какво? Бяга оттам, ме! Джоре, бяга оттам. Ще намериш живата, че го смачка. Мале, не Джоре. Аре малко сад, малко Грана сад. ми по-долу. Което на Ларъка, пишенето ли? Да, бе. Ларвик, парцал такъв и да кажеш малко да тънем в бълъка черен. Абе, виж са ти, бе, Иво. Какво са видя, бе? Цица такава, ела ти играй също ти има да той бъл. Ами, али, аз съм го бил с майна. Мяря лаве, Какви парцал. говорите ви, бе? Кога, кое да взема, бе? С червения кръстал, бе? А? С червения кръстал е да Абе, вземи синя смайто, бе. Синя смайта, ама вътре нали има един кръстал, червен, зелен, син, жълт. Олигофрена Мартин играе Ларвик, нали? Не аз. Ей, педал. Още нещо кажи и направо ще ти и не, бам, мами. Черния! Джоре, черния! Вътре с черно. Той има е такова. Гангаш, бе, бастун тъп. Ей, педал. Аз това взех него, бе. Още един път кажи нещо. Мътли, бе, не говоря на тебе, бе, Олигофрен такъв. Ей, нещастник, като те видя навънка ще ти... Майка ти, бе. Вот ма ядоса, ей, ще го... Ще умра, бе, гнусляк. Мълча, Олигофрен. Марта, оцеля. Марта, Кой е? Да. я... Ти кой ми отговаряш от мое име, бе? Ти ли са казваш Мартин, бе? Ко ми отговаряш от мое име? Да, така е. Ко ми отговаряш от мое име, уе? Мълчи, бе, кон. Мълчи, бе, кон. Ей, насран. Ей, насран. Педал. Идвам, Кайо. Ти такива лапешки история да казваш, да кажеш. Ай, бе, мама ти тъпа. И на тебе. Абе, не на тебе, бе, лайно. Маля ще ги... Ай, ще го износя. Хора, защо, нали като киловец се чува с мъжки глас, бе? А? Що като убиеш някой киловец се чува с мъжки глас? Абе, това е цареш, бе. Той е апдейт, вече го апдейтнаха за това. О, това е много гадно, чул са бати на страното. Не, те ще го върнат стария. Виж са Те ти ще това върнат жена си. стария. Майка ти гей. Умри ми. Еми, за разлика от тебе не Абе, съм ги. какво правиш, бе, Джеваде? Виж. За разлика от тебе порно Кое бе. е? Белак такъв. Ти като си Куда ти, видя, бе? кой те е виновен сега. То ли го френ, защо не каква, бе? Кое бе, мъжо? Ти, бе, тапанар. Пак ти какви педераси се събраха. Дай да ги убиете и идваме, майка. Оня мангал стана на 100 кръв, братле. Дай има май покрай мене. Мъква е, бе. Ами гангстер. Селанче. Севанти. Абе, ганг. Педалче. Селянин. Еми, за разлика от тебе не съм селянин. Ми, аз не съм. Секс Не случай. си ли? Само малко. Кажи го, че са се тресли двамата в леглото. А? Абе, ко стана на песента Хабибе? То с майта е засили акта. След песента по-точно. Какво се случи, бе? Каква А, песен, в бе? леглото не знаеш какво се е случило в леглото го Не, бе, как изнасилиха. умря, бе, аз не разбрах. Изнасилиха го този. Идвам, келпи. Дали сте си пуснето, защото ме беше ме бучила за... Гледай, че ако умирам. А, Абе,
Джаваре, човек, дойди и ще направи. Какво да направя? Ами защо не дойде от тук? Е така, тук и да такова. Абе, се съпума, О, сега отива и топа. Абе, човек, ти тъп ли си, бе? Ма ти го ганкват, бе, бързо, Джеваде. Оня олигофрен няма ултимейт, ама другия има. Идиш на първата черта, червена е. Кой беше този, бе? What the hell, това ме оплаши. Мълче, гей без косми. Мълчи да те бъл. Да, точно ти искаш да ме биеш това... Твой проблем, гей. Педерас. Педерас е баща, че те е родил, бе. Мършо. Педал. Си ти, нали? Ти бе, кой те е родил? Аз въобще не знам. Майка ти. Ти си родил такова голям педал, че направо. Грозната ти майка. Твоята много красива. По-красива твоята секса. Уби го. Ама те е родила такъв педал, аз направо. Какво Той- педал, че те е родила, аз направо тук. Както твоята тебе, нали? Аз не съм педал за разлика от тебе, нали си? Аз не съм за разлика от тебе, Аз бе. харесвам момичета, не като тебе. Аз съм така, олигофрен. Ти само с мъже, човек. Виж такъв гей си, бе. Педал. Като баща. Като те видя навънка, друга песен ще пиеш. Иво, Садна ли? оня ден Мехмед пита за тебе. За мен. Не, бе, за Иво. Смисъл? Пита, къде е Иво? Значи са се харесали. Взимайте се. О, боже. Кой бе, Иво? Не, бе, викам... Говорех на Мартин. Да, де. За какво ма търсил пък тос? Де да го знам, бе. Точно. Не каза ли нещо, смисъл? Не, нищо не каза. Вика, Иво, какво прави, бе? От така. О, Тимо Коста е. 2-0 е. Бой! И всички О, то глас е много гаден. Добре. Това е възможно най-гадният глас, който са Не, слагали. това е мъжки глас. Точно, Това ама... е треш. Това е треш. Той говори. Така се играе с Ларвите. Он не му играе. Ами, ела, гъкни, бе! Да, отиди гънкни, бе, Джаваре. Бой тука! И това само... Джаксини, какво прави? Майка му, грозна дебела. Спинозна. На кой бе? Тимото е! Убих го, мамка му. Бати, изито е тос. То глас е много лайнян. Не! Не знам кой го е дал идеята да го сложат, но... Умирай! Как не е умана, what the fuck? Идва! Браво, бягай. Сега ще направи 1050 песен. То свари по-бързо, може да... Идвам! Падна, човек. Не там. Бягай към базата. Бутнах топа, човек, бутнах топа. За каса. Лати ми е сега 2-1. О, играта е спечелена, майка. Мама ти тъпа! Колко е? Не, мама, плиз. Добре, добре. Абе, тук. Он е Ларуика наблизо. Мамка му. Майка му! Мамка му тейпа, бе. Защото чакай малко. Мартине, Уорвик! Мартине, бе! Оре, дръпни бе! Нямам. Шит. О, този глас почна да ме кефи вече.
Той е по-як от стария, според мен. Ама он е някакъв смисъл, свикнал съм с него и затова май. Еми, да. Ето нали имало и на Gangplank или на какво? Мога ли да плейвам? Взимайте Дрейка, бе. Чай малко. Аз те чувам, това е моята работа. И всички. Ма трябва да ти хелпим. Не, аз ще смачкам. Абе, ей, келешче малко. Давай, Джаксини! Давай, Джаксини! Келешче малко, като какво Женчо го казва, къв Женчо, човек. Абе, то сме... бе, Мартине. Мълча. Пое ми, бе, знал. Най-сетне, бе. Машина! Машина, естествено, аз Джакса съм 5 лева с него. Ау! Къртия мивки с него. О, това са. Обичам този чемп, човек. Простаче! Чай, не мога го дръпна, човек. То... О, Блюто стои тука. Извинявай, Нищо. Иди той са. И като сапорца, че съм, човек. Ами като Чувствай се. Ще начупя скота, мърло. Негър идва, повтарям, негър идва. Тимото няма да ме пипне. Не, моля те, не, моля те. Пак. Идвам, майко му. Мамка му. Избягай, бе, негри тъпи. Дебели. Ай, coming. Не колко си, бе. Виж кой ти вика, бе, Иво. Какво, бе? Come here, Jack. Опа. Убих го най-после, бе. Ларви! Къмо да е, бе? Защо го направих? Аз съм много тъп. Трябваше да избягам, когато... Не ми кажа, че умреш. Есе. Той бъд там Кенча, бе. Това е бати... Прото. Дай бе! Дима. Маре, Ларек много ме изкепи вече това мисля. От кога не бях играл с Джакс, супер, пак почвам да го игра. Аз от кога не бях играл с Дрейвън, Дариус. Ай да бутаме ми да. Аз точно да мисля да правя. Нищо, че сме на 15 самото. Топ, да бе, ние ще ги бием, това е много иси игра. Ти ми как няма ги бием, бе. Ти говориш. Мартине! Какво? Имаш още? Какъв бот, бе, те са още на собствената си пула. Мартине! Какво е? Още снимаш ли, бе? Да. Кажи на твоите фенове колко си. Да. Аз ще... Unsubscribe, please. Сега да не се пали. Дизлайк, please, Да остави ми... Идвам! Не бе, Диляро! Пак го дебела едно. Не. Избърза. Виж, каква съм добра, оставям ти ги. Ще смачкам, ако е с гаще, ей. Ах, твоята гнусна мамичка. Бягай, не. Имаш късмет, Диляро, късър. Катака. Ами, такъв ми е късмета. О, шет! Абе, тази кула, виж каква е, бе. Законят рушите, бас идиот. Какъв мазен демидж. От мене, бе, идиот. От мене е бълък. Абе, от мене, бе, виж ми демиджа, бе. Виж леталите, бе, лайно. Като на мишка, ма. Лайно. Абе... Ами... Ахри махам половината живота с кюта, бе. Ай след малко да вземем големия барон. Тут ли си, бе? Що да съм луд? То няма смисъл, бе, бинги. Ще ги праскаме толкова бързо. Отзади ще ги Абе, праскаме. няма, бе, само ще умрем. Не, ще ги праскаме назад. От какво ще умрем? Ще ги праскаме назадна. Кой ще праска, бе? О, искам да прибия някой. Идвам. Треша искам, той е много и. Да. Ето тази скалиста, може би. Мамичката ти гнусна, как избягваш? Май!
Ти дебела! О, това не е честно, човек! Хак. По-спокойно, бе. Репорт. Съм. Ое. Репорт. Сега ще пента. Ще ги пента килвам. Виж тъпата Калиста, бе, не можах да убия. Как се мислите, бе? Ай, спри се, бе, Мартине. Спри се, бе. Крадеш ми. Дай, уби го тос. Айде. Мартин джентълмена 2017 Много ясно е. Оф, извиняй. Браво, е. Абе, важното е, че сега ще би Мари. Безсмъртен миньон. Какъв безсмъртен Майкъл, миньон, като какъв безсмъртен миньон, та гони тебе, бе. Ай, ще да пушват и малко да продължи играта. Давай, аре да се впидвам и там. Да ги ланшот. Трябват ми миньон на мен. Шалки. Виж, баквам се пред тях. Ех, добре. Отивам за Блю, айде. Какво ще ми стане пък? Може да... Може да бутнем пък другите коли. О, Тимото е някъде тук, да знаете. да. Ето го, бе. Добре. Значи не е заплаха за моето Блю. Някой трябва да сложи лар там. Чай сега, аз ще сложа. Те може би ще взимат Дрейк, не знам. Да го взема. Нищо няма Аз там стане. май ще мога да взема. Сега че няма утме, че сега 3, 2... Мразя, като останат по 2-3 милиона. О, yes. Не! Don't feed! Don't feed! Не! Мале, как някаква женичка. Не. Правям си гласа. По-забавно. Виж я тази скалиста, бе! Виж я! Скалиста, май. Като танкиш под кола, брат. What the hell is that? Аре, отет на мида е нубо, е! Аз мълча, GG, бе! да фейкър се. Абе, аз си бутам топа за вас, не знам. Дай аз! Скалиста е! Ай, тази скалиста много ма нерви, бе! Обичам Ахрито, тя сега ще дойде. Мене питаш ли, ма? Трябва да я слушаме как умира. Мале, аз съжалявам, че не съм играл с Warwick много време. Бах, ти опнате яко Пак човек. си гледа. О, гъбичка на Тимо ли викаме? Да взем барон, айде. Аре, Само се не видео, Престани, бе! За кой тя? Това е богът за една кришба. Защото е яко, като имаме барон. Аз нямам лайфстил, ще ме убието и нещо. Абе, да е бах Тимо, бе. екстил на тебе, ма. Ти му идва. Айде. То как ме изплю. Айде, бой, бе, цигане. Не! Мартине! Помогни ми, бе, лайно! Моя си курво, няма избягаш то път, ей. Пачавра малка. Айде, бързо, барона. Аре, бе! Утро, барон. Не, бе, остай го. Чек, аз тъс мога да убивам, Чай, не трябва ми да се... рекона. Ще уби втората. И за барон ти имам, те ли? Стай на мене! Ей! Взеха дракон. Но са смотани. О, сега ги оправям. Елате Нищо тя, няма чуй. стане от този дракон, сам ти кажа. Знам. Не, никой да не пипа той нещо. Никой да не го пипа. Да не пъшваме. Толкова Забавя забавно. го. Аре, вече! Аре, така е! Майка ти курва. Къв дракон барона с маме? Спаси ме, моля те. Мерси. Fucking shit, motherfucker, bitch, Не са motherfucker. само за вас, бе. Неблагодарници. Ай, мълча. Трипъл кил баси. Те са Можеш пента, може пента, дай си пента. Никога пента, бе. Давай, пента, аре, пента. Диляро, много си тъпа, бе, брат. Какво правиш, бе? Брат. Тъпа, бе. Мама яха! Абе.
Добре. О, не. Това беше от мен, хора. Надявам се да ви хареса. Да, дайте един дизлайк, плиз. Това е от мен. Чао.